Здравейте! Вие сте с Морско око и днес ще проследим строежа на пристанище Белослав. Пристанище Белослав обхваща 220 декара по северния бряг на Белославското езеро. То ще разполага с две кейови места за товарни кораби, всяко с капацитет 60 000 тона. Според неофициални източници, капацитетът ще е дори още по-голям. Терминалът е стратегически разположен в близост до фериботната връзка на град Белослав, която свързва северния и южния край езерен път. Строежът му започна в края на 2023 година и трябваше да приключи до септември тази година. Преди около 6 месеца завърши изграждането на двата зърнени склада в източния край на терминала. Впоследствие започна изграждането и на съседното силозно стопанство, което ще включва 16 силоза. За укрепване на основите им бяха набити 384 стоманобетонни пилота с дължина 31 метра. По бреговата ивица бяха набити заключващи се стоманени профили, които формират шпунтова стена за защита от подпочвени води. Върху нея сега се изгражда висока стоманобетонова стена. Не забравяйте да се абонирате за Морско око във Facebook, Instagram и YouTube. Можете да ни подкрепите чрез функцията Super Thanks или като сканирате QR-кода към Revolut. Изгледайте и по-старите клипове от пристанището, за да проследите неговото изграждане във времето. За заявка на видео на ваш обект ни пишете на мейла в описанието. Предвидени са още открити складове за съхранение на контейнери, цех за контейнеризация и деконтейнеризация, както и северен и западен портал. Важна част от проекта е пътният надлез, който дава пряк достъп на тирове до пристанището. Той позволява безопасно пресичане на ЖП линията София-Варна. Най-близкият подобен надлез се намира на 1,5 км в западна посока и значително удължава пътя. Инвестицията е в размер на 100 милиона евро, частично осигурени по програмата InvestEU на Европейската инвестиционна банка. Възложител на проекта и оператор на пристанището е Логистичен център Варна, а изпълнител е Главболгарстрой. Надяваме се този клип да е бил полезен. Следете канала на Морско око за редовни клипове от пристанището, както и на текущите пътни ремонти и други строителни обекти. Вашите идеи за видеа можете да оставяте в коментарите. Успешен ден и до скоро!